4 седмици.bg. Българският сайт за спортни залози от Национална лотария. Започва рубриката ни Букмейкър. Добре дошли на Велислав Вуцов и Гретей Славов. Здравейте! Здравейте! Отново ми е приятно да сте в нашото студио. Започваме с прогнозите на Вили Вуцов и мачовете, които той избрал от българската първа лига, на които ще насочи вниманието на нас и естествено на нашите зрители. Вили? Ми, както винаги, стараме се всички български мачове, каквото е излязло като прогнози, каквото има да се даде. Започваме, може би, с наистина топ мача на първенството. Лудогорец и ЦСКА. Този му вариант на мач го видяхме за купата преди два дена, в който видяхме един от най-слабите отбори на Лудогорец, за, според мен, не само за тази година. Като домакин, особено. Не само като домакин, като всичко. Видяхме един изключително недобър Лудогорец. Значи, според мен, основно всичко беше сбъркано. Беше сбъркан и състава, беше сбъркана и схемата на игра, беше сбъркано, според мен, ако ме питаш, и начина на игра. И един отбор на ЦСКА, който абсолютно заслужено победи, според мен, много суперлативи се дадоха. Аз мисля, че да, ЦСКА игра добре, и то доста добре, но те бяха много подпомогнати от страхотно катастрофалното състояние, което показа Лудогорец. Да не изреждаме пост по пост, но на мен абсолютно лично не ми хареса в отбора на Лудогорец. Ако Лудогорец изиграе този матч така, както този първия, не ни чака нищо добро според мен и не очаквам така Лудогорец да бъде, как да кажа, да бъде категоричния фаворит в матча, защото и в двата матча всички считаха, че Лудогорец е фаворит. Обратното на това, ЦСКА след тази победа се очаква да има един сериозен подем, да има една така превъзбуденост, както казваме на наш език. Затова матча като края на изход, според мен, е абсолютно нереалистично как ще се свърши. Аз съм дал прогноза двата отбора да отбележат. Мисля, че втори матч Лудогорец няма да свършат с такова яло и безобразно нападение. Мисля, че е време Кешеро малко да поиграе. Мъничко, съвсем мъничко. 10% да мръдна от това, което може да играе. Те имат добри нападатели, имат добри офанзивни футболисти. И не говоря въобще за Марселино, защото според мен Марселино в този си вариант, който показа в сряда, е някакво бледо копие на някакъв негов близнак, според мен беше влязал на този добрия Марселино, който знаем. И аз за това очаквам, че и Лудогорец ще вкарат. А виждаме, че ЦСКА имат доста добри футболисти в офанзивен план и правят един сериозен прогрес в представянето си. Затова очаквам един матч, който, пак казвам, напукна на прогнозите, че ще бъде изключително затворен. Аз го очаквам да бъде офанзивен. Видяхме една ЦСКА, която пресира по целия терен Лудогорец, което показа, че ЦСКА беше излязла да победи. Очаквам, че и тук ЦСКА ще излезе да победи. Какво ще се случи, като, пак казвам, като крайен резултат, още не смея да си помисля. В първия матч бях убеден, че Лудогорец ще победи. Сега нямам никаква така в главата си идея, но очаквам един голов матч. Един матч, който да има голови от двете страни. Да видим сега, тигрите ще изядят ли? Този матч не искам да го коментирам. Верея, те не са въобще за коментиране. Верея, те един матч изиграха с Лески 4-3, който цял свят се чудеше какво се случва в този матч, какви голове се вкарваха. Верея, всички други матчове са ялови и безогледни. Заминават си футболисти, идват си футболисти, сменят се треньори, там никой не знае какво. Не искам да ги коментирам въобще, но Бистрица показва регрес в играта си. Бистрица през първия сезон беше по-добър отбор. Сега определено има някакъв проблем в играта. Не са от отборите, които много вкарват. Предполагам, че те ще затворят вратата си изключително силно. Ще играят напълно сигурно да са на нула. Предвид на това, не вярвам пък, че те ще вкарат 3 гола. Те 3 гола, мисля, че не са вкарали от как са в А-група. Ако така трябва много дълбоко да се сета някой матч. Затова прогнозирам по 2 гола и половина в този матч. Добре, Вили, благодаря ти. Сега отиваме към прогнозите на Гретиен. Грети, запазено традиционно за него са международните мачове. И естествено, тръгваме с английските. Тръгваме, да, с Борнемут и Бърнли, които, освен да спукат топката, не знам какво друго може да се случи в този матч, но това в кръга на шегата, естествено. 12 срещу 17, само 5 точки разлика. Борнемут, окей, 12-то място, горе-долу няма за какво да се преснява, но при Бърнли е по-различно. Гостите само на 5 точки от зоната на изпадащите и трябва много да внимават какво се случва. Доста голове се вкарват и в последните матчове между тези два отбора. Цели 18 гола в последните 5 матча. Интересно, че миналия сезон двата отбора си размениха победите като гости. Какво ще се случи в този път, никой не знае. И затова два гола, голове да има и от двете страни. Мисля, че
вероятно ще се случи. Нюкасъл Кристал Палас. Тук също не малко интересен матч, 14 срещу 13, като цяло една точка само е разликата. Все още имат някаква заплаха и за двата отбора, нали? Защото ясно е, че Хъдърсфилд и Кардиф, нали, те ще изпаднат. Обаче третото не е много ясно какво ще се случи, защото има още 7 кръга до края и всичко е възможно. Но Нюкасъл е добър домакин като цяло и мисля, че няма да загуби този матч. Хъдърсфилд Лестър, Хъдърсфилд, казахме, те вече са извън играта, връщат се там, може би, където им е мястото като цяло. Лестър е отбор, който само преди 2 години, мисля, че стана шампион и реално започва да се съзима. Имат и нов треньор, нали, сега, който също помага в известна степен. Имат шанс още да се класират и за евротурнирите. Не са много далече от тази зона. Ще видим в следващите матчове, може да се случат и такива неща. Трудно ми е да предположа, че ще го вземат матча със сигурност. Мисля, че няма да го загубят. Но не съм много убеден точно какво ще стане в този матч и затова така се застраховах с една много ниска, с един много нисък коефициент, 1,30 за над гол и половина. Бристол Сити Уиган. Тук сме вече в Чемпионшип. Бристол Сити за 3 дни успя да спечели 2 много важни матчи, то като гости срещу Мидълсбро и Шеффилд Юнайтед. Пообърна малко и класирането, даде шанс на Лиз да стане втори за момента. И си мисля, че този матч трябва да го спечели при всяко едно положение, ако иска да продължава да бъде солиден такъв претендент за място в плейофите и при някакво щастливо стечение на обстоятелствата може да се надява и на второ място. Но това ще бъде много трудно. Уиган обаче е отбор, който така създава доста проблеми на Бристол Сити по принцип. Няма много голове в последните им матчове и точно и за това виждате, единицата 1.95 доста е висок. Аз мисля, че Бристол Сити ще направи всичко възможно да спечели този матч. Юве Милан, какво да кажем, един от най-големите матчове в света като цяло, но в този вариант в момента, първия срещу четвъртия, 29 точки разлика. Това не може да бъде нормално, поне за мен. Обаче това е реалността. Както и да го погледнем, Юве ще си шампион и 99,99, няма какво да се случи. Милан обаче има за какво да играе и не е ясно къде ще играе следващата година. Дали ще е в Шампионска лига, дали ще е в Лига Европа, въобще не е ясно. И за това, тук си мисля, че вероятно Ювентус малко по-лежерно ще подходи към нещата. Знаем, че има доста важен матч следващата седмица. Аякс може да е всякакъв отбор, но знаем е кой отстрани предишния кръг. Роналдо няма да играе в този матч. Това със сигурност ще е така. Милан дали ще имат шанс и възможности да вкарат гол, също е под голяма въпросителна. И виждаме, за да имат и от двете страни гол-гол, 2 коефициент, който също показва, че много трудно ще се случи. Но нека да опитаме шанса. И последния матч Сампдория Рома. Рома отбор, който, както Интер и Милан, този сезон не мога въобще да кажа какво ще се случи. Дали вкъщи, дали навън. Просто е много странни са изявите на този отбор. И аз, честно казано, традицията, а и в моментното така състояние на отборите, дават леко предимство за Сампдория. Но аз мисля, че Рома няма да загуби. Ще успее поне да спечели една точка в Генуа. Да видим сега какво е подготвил Вили Вуцов. Неговите международни срещи. Реал Мадрид, Барселона, познати хора. Да кажем, че има много дербита през седмицата, което е интересното. Почваме с Реал Мадрид и Ейбар. При Зидан Реал Мадрид подобрява играта си при всяко положение. Не чак толкова резултата си, малко мъчение да се гледа, но има поне някакъв зрелищен вариант. С новите хора, които той беха замразени с Марсело и с Иско, по-нападат, по-създават положение. Гледам вече последните 3-4 матча, имат 6-7 корнера всеки матч. Интересното е, че пред тяхната врата непрекъснато всеки матч, дали е Зидан или който и да има напрежение, има корнери. Последния домакински матч бяха 6 корнери за отбора гост и то Уеска. Когато 6 и 7 са корнерите в последния матч, аз очаквам горе-долу да е същата ситуация и очаквам да има 10 корнера в този матч. Барселона, Атлетико, Мадрид, първия срещу втория. 8 точки разлика. 5-те мача последни домакинства на Барселона с 4 сериозни победи. Само 1-2 на 2 имат с Валенсия. Аз очаквам, че тук много хора ще смятат, че Атлетико няма да го загуби този матч. Че едва ли не първенството му се завържи. Аз мисля, че тук първенството тотално ще се развърже и Барселона ще победи. Независимо кой, какво, как, що смятам. Мисля, че Барселона има по-голямата класа. Има по-голямото самочувствие и увереност. И Атлетико Мадрид последните матчове малко на магия ги измъкат. Време е вече тая магия до някакъв момент да спре и Барселона да победи.
Леверкузен и Лайпциг. Срещат се седми и третия във временното класиране, но Лайпциг излезаха на трета позиция веднага след Байерн и Дортмунд. Добър отбор. Пет поредни победи имат като гости Лайпциг, което показва, че всеки матч, щом са побеждавали, са вкарвали голове. Знаме силата на Леверкузен на домакински матчове. Те са непредсказуеми. Могат да паднат 0 на 4, могат да бият и 5 на 0. Така че очаквам над 2 гола и половина в този матч. Предвид на това, че пак казвам, и двата отбора играят такъв един офанзивен футбол, нападат, търсят победата, търсят точките и затова 2 гола и половина ми е на мен доста абсолютно реалистично като вариант. И завършвам прогнозата с Спартак Москва, ЦСКА Москва, дербито в Русия между 4-я и 5-я, но така или иначе 2-я и 3-я с равни точки пред тях са доста близичко, който победи в този матч. Една точка е само разликата. Ще вземе голямо преимущество в борбата за това второ место, което носи Шампионска лига. Аз просто не си представям ЦСКА Москва или Спартак Москва да ни играят в Шампионска лига. И това нещо, което отдавна не се е случило един от двата московски отбори, а там примерно да отидат Зенит и Краснодар, както върват нещата, или Локомотив Москва, които са трети. Затова очаквам един офанзивен двубой. Статистиката няма никаква логика в този матч. Има разменени победи, има нулеви равенства, има голове, 4 на 3, един матч ще свършва и така нататък. Но пак казваме, московско дерби, очаквам пълни трибуни и така залога е доста голям, затова очаквам и голове. С добър коефициент. Сега да видим какво очаквате от рисковите матчове, да ги маркираме преди да преминем към топ 5 на Вили Вуцов. Ето ги, Сампдория Рома, крайен изход Рома да победи при коефициент 2,50, това е избира Вили Вуцов. Парма Торино, равен крайен изход, 3,15 коефициента. Това, което предлага Грети. И сега топ 5, днешните прогнози на Вили Вуцов. Така, започваме с два матча, които са доста интересни. Отдавна не се е случило в един тираж, в топ 4 първенствата да срещат първи срещу втория. Байер Мюнхен срещу Борусия Дортмунд. Байер направи грешна стъпка последния кръг, като направи равен матч в Фрайбург. Дортмунд победи на пълна, така наречена футболна карамба в 92-та минута и 94-та 2-0 вкъщи. Доста мачове измърт на Дортмунд в тези последни минути. Първия срещу втория, две точки в полза на Дортмунд. Аз мислям, че Байер Мюнхен е много-много по класния отбор и независимо с по-голямото самочувствие, че са горе-долу равностойни, че губят само една-две точки. Аз мисля, че Байер ще победи и тук е момента да така още повече да завърши, да завържа първенството, защото Байер, ако победи, ще мине една напред, нищо няма да е сигурно и нищо няма да е крайно в този вариант. Продължаваме с матча Барселона-Атлетико Мадрид. Тук е обратно. 8 точки е предината на Барселона пред втория Атлетико Мадрид. Атлетико Мадрид трудно може да загуби нещо повече от това да съкрати разликата. Трудно Атлетико Мадрид може да бъде преминат от този си вариант на Реал Мадрид в крайното класиране. Но интересното е, че в последните така 15-ти на матча между тези два отбора минимум 5 картона всеки матч. 5, 6, 5, 6, 7, 8, 10. Знаеме, че трудно се противодейства срещу Меси. Спъват го, ритат го, дърпат го. Мачкат го. Да, Атлетико Мадрид такъв им е стила да хапат и да щипат. И затова над 5 картона и половина виждаме изключително ниския коефициент от 1,40. Аз очаквам този матч да няма нищо по-различно от всички предни между тия два отбора. Лакоруя, Райо Махадахонда. Един интересен матч във втора лига на Испания. Между момента Лакоруния са пети, срещу 17-я Райо. Лакоруния има да съкръщава разлика с първите два отбора от 4 точки. Първите два влизат, но има само 3 точки предина пред шестия, който пък там са за бараж. Трети, четвърти, пети, шести играят за едно място за бараж. Така че Лакоруния започна с голямата кошница и голямата амбиция, водеше дълго време, сега се срина надолу. Интересното е, че Лакоруния 5 поредни матча като домакин, няма победа. 4 равни, само една загуба. И е време такъв отбор като Реал Махадахонда, който е зоната на изпадащите, да бъде победен и да се върне самочувствието и амбицията на Лакоруния за първа лига. Краснодар, Крайо Советов, Краснодар са втори, с равни точки с третия Локомотив Москва, на 6 точки зад Зенит. Знаем обаче, че на Зенит му предстои много, много тежко гостуване на Локомотив Москва, едно дерби, в което всичко може да се случи. Краснодар тук са задължени да бият и да чакат изхода от другия вариант. Другия вариант, при всяко положение, ако те победат, ще има някакъв плюс от тях. Ако Локомотив Москва падне, те ще дръпнат 3 точки за второто, заветното второ место, което е Шампионска лига. Ако Зенит пък загуби, ще стане, както ние му казваме, пълен таратор. Трите отбора вече се бутат в 3 точки и борбата за първото место ще е доста интересна. Аз мисля, че Краснодар е много добър отбор. Голяма победа последния кръг срещу Анжи, домакинска. Крайо Советов
показват така една несигурност. Загубиха домакинския мач, загубиха последните две гостувания. Ушким добър треньор, Ушким нещо се случва, но Краснодар е много по-добър отбор и смятам, че при всяко положение ще победи. И завършваме с първия и шестия в Белгия, Генк срещу Гент. Имам възможност да гледам белгийското първенство доста мачове. Гледах и двата мача на последните отбори. Генк е доста добър отбор. Почти сигурно върви към титула. Освен Брюш, не вярвам, че някой друг от другата щица, въпреки че знаете, че в Белгия съкратиха точките на половина и разликите доста се съкратиха. Гент е, според мен, е пълният турист в тази шестица. Трудно ще измъкне от някъде, от който иде някакъв матч. Вчера последния матч в междинния кръг пак загубиха, така че очаквам, че Гент ще победи Гент и ще задържи първата позиция с разлика пред Брюш, защото Брюш измъкна един много тежък матч през седмицата срещу Андерлект, един традиционно труден отбор на Брюш и Брюш ще диша в гърба на Генк при всяко положение. Тук ще е голяма сензация, ако Генк не победи. Вили, благодаря ти за твоите прогнози. Грети и на теб за твоите. Така, букмейкър за днес завършва. 4 седмици.bg. Българският сайт за спортни залози. От Национална лотария.